Здравейте, уважаеми сънародници! Казвам се Дилян Григоров от партия Възраждане в град Варна. В момента се намираме в село в село Боровец. Хората, които виждате тук, са се събрали, защото са недоволни, защото има предложение за нова улична регулация, която ще ощети голяма част от тях. Нашите общински съветници са тук. Николай Костадинов, Георги Георгиев, Веселин Бошев също е тук. Георги Георгиев може да ви запознае малко по-в детайл с проблема. Сега ще ви запознаем. Това са хората, които в момента се борят срещу регулационния план, който се опитват от общината да наложат на Боровец Север. Хората не са съгласни с въпросния план, защото видно е правен на коляно, правен на парче. Видно от оплакванията, които получаваме от хората в момента, някои от тях получават през центъра на имота си кръстовище, път, къщи се събарят, хората се оплакват, че трябва да влязат в дворовете на съседите си, остават без огради. Неща, които са сериозен проблем. Видно, че въпросният план не е обсъждан с гражданите на Боровец Север, но същите плащат данъци наравно с данъците в центъра, нали? Смисъл, данъците тук не са по 1-2 лева. Така че хората се събраха, виждате множеството от хората, които са тук. Хората се събраха, за да отстояват правата си. Това е. Нито сме турско робство, нито сме комунизъм. Така че не можеш да вземаш, да събаряш вили, да вземаш места, да обединяваш имоти и да оставаш хората. Това нещо е безумие, което се случва в момента. Как ще събаряш вили и ще събаряш по 100 метра огради? Какво правиш? Къде са на това нещо са заварени положения, всеки трябва да се образи повече от 4-5 метра пътища? Който член 16 позволява 25 квадратни. Нищо, че в Конституцията, член 1 в Конституцията на Народна република България гласи, частната собственост е неприкосновена. А те после си оправят каквото си искат. Анархия в цялата държава. Няма да стане тази сфера. Това и през комунизма не е било. И къщи се бутат, и само да кажем и парафи се бута, и рад чешма се бута. Унищожават се, минутите, унищожават се всички. Кажете го, което искате. Става въпрос, че искат да изсекат боровите масиви, да се направят паркинг, да се паркират колите. Това говорих с главния юрист на общината, викам, ще се казва Борове, защото е Борове. Като ги сечеш, викам, ще го казваш пущеняк. Ще стане бетон. И това е един от проблемите, но най-главният проблем е регулацията. Значи не може да има такова безумие. Значи никъде го няма такова нещо. На траката има 2 метра и половина улици от 100 години. Тук ще правиш 16 метра, 8 метра, 11 метра. Какво ще правиш, бе? Варна-София пътя от 100 години е 6 метра. Варна-София и още продължава да е. Магистралата ще я направят, обаче не по наше време. Не знам дали ще стане и по времето на нашите внуци. Тук искам да следи този план, тук пише паркинг. Пише паркинг. Сега ще покажа скицата от главата, пише Борилепа, тук на този паркинг. Пише за паркинг, иска да го прави. Няма такова нещо. Началото още. Север, говорим. Не само вижте всички хора, попитайте дали са съгласни. Питайте наред хората, питайте ги те да ви кажат. Щом са тук, са съгласни. Кажете им, съгласни ли сте с това нещо? Ние от Боровец, където са Боровец, колко са зелените масиви? Какво е превърната местността? Няма право да унищожават природата, че ти става въпрос. И бутат паракли, са бутат араб чешма. Бутат къщи, бутат кладенците, всичко. Бутат араб чешма, да. Минава улица върху. След разговор с главния архитект на Варна днес, общинските съветници на Възраждане получихме обратна връзка, че
Жалбите, които са подали гражданите, са напълно основателни. Много от тях ще бъдат уважени и съответно въпросният регулационен план ще бъде спрян за доразглеждане, доразработване или каквото там решат или ще го пуснат, когато ние не разбереме. Няма такъв вариант. Значи, въпросът е, когато бъде спрян, когато бъде върнат към Общинския съвет, каним всички тези хора да дойдат на сесия на Общинския съвет. Те трябва да бъдат запознати с плановете на общината за техните дворове, техните места, за да може да се случат нещата. Член 16. Това член 16 може да се прави, отрезва всички къщи, всички глави и всички места. 25%, ако имаш място 1000 квадратни метра, ти взимат 250. В тази връзка хората трябва да се отстояват правата. Виждаме, че там, където хората се обединят, отстояват си правата, борят се за тях, нещата се случват. Каним всички, заповядайте на общинската сесия, когато това нещо бъде внесено за обсъждане и там ще пускаме обратна връзка. Може да ги питаш всеки да си каже... Нещо искам да кажа, автобусите от Галата и от Аспарухово да минават през Боровец. Ние не сме втора река хора, някакви загубеняци, които нямат право на автобуси. Просто искаме автобусите, които са от Аспарухово и от Галата да минават през Боровец. Тук автобусите са през 2 часа и са най-старите, без климатици, просто изоставена работа. Вие съгласни ли сте с новия регулационен план? Не. Благодаря. Ами виждате, уважаеми сънародници, и да питаме хората, вие съгласни ли сте с новия регулационен план, който иска да бъде? Щом сте тук, виждате всички хора, които са се събрали заради това. Ние от Възраждане ще следим дали главният архитект ще се спази думата. Казал е, че няма да се въвежда. Искат този път да го направят ненужно широк. Ненужно да се изсичат допълнително дървета. И ние ще проследим това. Виждате, не са един или двама човека, които са недоволни от това нещо, ами са много. Ще следим какво ще се случва. Време е за Възраждане и да живее България!